мъжа в семейството, вземи се фани на някаква работа и почни да печелиш повече от мене. Синът е свидетел на скандали между родителите си. Караниците са ежедневие в неговото семейство. Още от невръстните години на Косио, при всеки по-сериозен скандал, майката си събира багажа и оставя детето с баща му за неопределено време. Край, няма да ме видиш повече! Тръгвам си! Обаче майката е била вкъщи, тя е била изключително критична към детето си. Постоянно е имала изисквания, правила е забележки и никога не е била доволна от Косио. А тебе кой ще те търпи, бе? Край! Аз няма да търпа повече, тръгвам! Мирославе, къде са парите за парното? Да, аз се оправям и бях оставил 50 лева в тефтери, сега ги няма. Къде са? Или си ги изпил с тъпите ти приятели, или си ги проиграл на карти. Като си мъжа в семейството, вземи се фани на някаква работа и почни да печелиш повече от мене. Ще говоря както си искам, само пред мене се правиш на мъж. Всички знаят какъв муклю си. Как смееш да ме удиш, бе, нещастник такъв? Край! Виж какво, Мирослава, въобще не съм дошла да ти се моля за каквото и да е. Въобще не ме интересува твоето мнение, ясно ли ти? За последен път ти казвам, престани да ме обиждаш. Имам нов мъж в живота си. Имам човек, който ме цени и уважава. Заминавам с него за чужбина. Виж какво, Мирослава, вече въобще не ме интересува какво мисли за мен. И те съветвам да престанеш с обидите. Не е в Ливан, той е оттам. Виж какво, въобще не е буклук. Добър човек и на малки пръст не можеш да му стъпиш. Ти си страшен простак. Тръгвам си. Не е нужно повече да говориш. Пари за Косио. Все пак я ще се грижа за него, нямам само. Чакай. Славе, казах ти, започвам живота си на чисто. Не мога да взема Косио с мене. Какво съм му казала си е моя работа. Важното е какво ти казвам на теб сега. Косио остава при теб и ще ти пращам пари всеки месец за него. Прави каквото искаш, аз вече съм взела решение, не можеш да ме спреш. Няма да ти позволя да ме обиждаш. Бъде си работата, глупак такъв. Как смееш да ме удиш, бе, нещастник такъв? Край! Започвам живота си на чисто. Не мога да взема Косио с мене. Смееш да ме удиш, бе, нещастник такъв? Край! Тръгвам си! Започвам живота си на чисто. Не мога да взема Косио с мене.